ако някой може да го направи, следващата седмица има точно целия дни да покаже в турито. Дай ми топ колело и кош. Дай ми. Да. И колело и кош. Колко да прави в студиото. Да не пеем. Тази ми е почетната. Духни. Виждам. Духни. Айде да те видим. Вие за малумни ли ми мислите сега? Галото. Айде Лука. Браво. И ние сме много добри. Но Гала, искам сега да ти кажа, че това е просто нашата интерпретация. Панелската интерпретация на това предизвикателство. Но, както се казва във Вест Телешоп, това не е всичко. Това не беше сериозно. Ако погледни. Го правиш го, направи права както го, бе. Трябва. Права го. Ти дори не взе топката, правиш го. Бягай да не те отнесе. Точно отнесе. Виртуоз, браво, браво. Ти, я най-добре се седнете на... Видя ли откъде я вкарах? Сядайте на местата, поне друга работа да свършите. Какво стилуваш ръцете? Златни ръце! Днеска вече е 13 и може да се ръкостискаме. Може да го правим днеска, 13. Боже, това мъжете се поздравяват за всичко и някак за някакъв... Абе, инфантилна работа. Чакваме едно по-друго отношение. Така е. Така е, Юка. Днес 13-ти, така прав си, отива си извънредното положение, дано никога повече не се връща под никаква форма. Все по-леки да стават мерките, живота да се връща в руслото си. Не искам да зависи, Анди. Искам да отидем на море това лято. Вчера толкова се затъжихме, гледайки тези кадри. Те всъщност са на един страхотен автор. Вчера забравих да ви кажа името му, Атанас Паскалев, който прави такива поредици филми за България. Това тези кадри, които ползвахме, бяха от България, от Високо. Да, ама и ние самите имаме много красиви кадри. Откъде ли не? Имаме спомени, да. Включила таблета и един спомен много хубав твой е излязъл с режисьора ни. Много Да. Защото беше само преди едно лято. Между другото написах, чакай само малко, Анди, написах по тази снимка как си мечтая за това, ама дали няма да бъде лятото ми на терасата. И ми написа една жена, която поздравявам. Ма как може, вие винаги ни зареждате с толкова позитивизъм всички от екрана, а за нас това е не само живот, това е и бизнес на морето, така че поощрете хората и ги накарайте да повярват, че ще има море. Нека повярват, че ще има море. А това, Анди, е от една много хубава инициатива. Тя е Преоткри България инициативата, в която с хаштаг ще се върна, се включиха много известни хора. Знаете, и от нашия екип се включиха много хора, и спортисти, много политици се включиха. Точно за да подкрепим българския туризъм. И аз призвавам всички наши зрители да си качат снимка от място, което обичат и на което ще се върнат, с хаштаг ще се върна. Да. Това е добре, първото море на Сашето от миналата година. Тук ключовите неща са три. Сашето, бицепса ми и спасителските шорти. Да. Мерси. Мерси. Впечатляващ. Да, това ни е първата съвместна снимка с Пипи, може би от преди 2-3 години, на същия плаж. Ми хубава вие. Ние си обичаме там едно малко. Значи ще се върнете там. Естествено, че ще се върнем, да. Тук момчето и морето. Сега, какво събира лайкове повече от снимка на морето? Снимка с книжка на морето. А, мислиш ли? Чакай малко. Снимка с момиченце по бански, с малко кученце на гледка. О, добре. Ръкавицата е хвърлена. Браво. Ти снимай си книгите, обаче момиче по бански с кученце. Да. Това е. Кученце винаги е по-добре. Така. А котенце направо. Точно така. Аз, между другото, съвсем честно го казвам, аз почивам само на българското Черноморие. Всички снимки, които тук Анди показва, са от Южното Черноморие. Твърдя, че имаме фантастични плажове, че има места, където обслужването е перфектно. И много се радвам, че тази година ще бъдат повечето хора на българското море. Всичко ми е оттам. Яхти и работи, но българско Черноморие. Българско Черноморие. Немирната птица любов. Да. Е, това не е българското, но нека не се правим, че ходим само на българското. Що бе, това е малко като китен. Като китен, нали? Като китен, да. Ох, аз се надявам да се завръщаме наистина към хубавите места на България и призовавам наистина зрителите ни, какво ли не качваме в Инстаграм, да си качат снимка от някъде по България, където все едно място, в което са влюбени, с хаштаг ще се върна. Сега пред нашата камера застанаха и много популярни личности, които пък споделиха как са минали през този период, който днес си отива, какво очакват да се случи. Сега ще ги видим в следващото видео.
Аз съм един от малкото хора, които понесоха леко тегобата на карантината, защото благодарение на телевизиите, които продължаваха да обработват чуждоязичните филми, аз ходя на моята любима работа за звучаването. Но през този период научих три важни неща. Да пазя себе си, да пазя околните и да вярвам на по-умните от мен. Това последното хич не е лесно, защото такава е народопсихологията ни. Ние разбираме от политика до футбол. През вирусология. Да, аз имам вече и от медицина. С тези два месеца използвах това време изключително пълноценно. Бих казал, че те бяха много прекрасни за мен и за цялото ми семейство, защото бяхме заедно и станах свидетел на много усмивки, на много емоции заедно с моята прекрасна Мария и нашите невероятни деца. Освен това, използвах пълноценно времето за самоусъвършенстване, като изпълнител, като инструменталист. Знаете, че от близо година отново се върнах към уроците по китара и се развивам в тази насока. Използвах времето да правя нова музика, но най-вече си зададох простите въпроси с какво можем да се разделим и с какво не можем. Установих, че можем да се разделим с много неща в нашия свят, в нашия живот. Най-важно е сърцето, душата. А имам чувство, че в този период някакси те се пречистиха. Аз съм в абсолютна тежка абстиненция, лишена от това, което най-много обичам да правя. Тази болка и борба с мисълта, че наистина изкуството по някакъв начин е ненужно и още дълго време ще се учим да живеем без него, защото няма как да се събираме заедно, ме измъчва много. Решението на това сложно уравнение с много неизвестни или е много просто, или въобще не съществува. Здравейте, аз съм Стефания Колева и съм без маска. Надявам се, че сме на разумна дистанция, доколкото телевизията може да бъде разумна, разбира се. Много се надявам скоро да се видим в театрите. Кой е на сцената, кой е в публиката, няма значение. За бъдещето, едничката дума, която ми идва на ум, това е признателност, защото лошите неща много бързо се забравят. Тук е момента да благодаря на правителството на Република България. Искам да благодаря лично министър-председателя Бойко Борисов за положените усилия, за адекватните мерки, за грижата за народа. Понеже знам, че минутата телевизионно време е цяла вечност, искам да ви кажа моята дума за бъдещето. Прегръдка. Не се обличите, де? Силно се надявам да има промяна в нас и да сме си извадили своите изводи. А не когато всичко отмине, с лека ръка да забравим какво се е случило. Мисля, че спасението е много близо, много просто, зависи само от нас самите. Всеки сам трябва да се погрижи как да направи новите собствени правила, така че те да бъдат адекватни, нормални, за да живеем заедно, за да живеем в обич и да има надежда. И театър. Още малко ще остане, още секунда и го няма. Отиди си бе вирус, отиди си от нас, отиди си веднага, в този час една секунда. Не на вируса, не на вируса, да на свободата! Юху! Вирус къшка. Ами, много се усмихваме и се забавляваме, но чухме и Силвия Лучева и въобще на хората на изкуството им липсва сцената. И независимо, да. Не само им липсва, но те много си задават такива философски въпроси, което е нормално, защото изкуството борави с човешката душа и с чувства и всичко, което се случва с нас, така че интересни са техните. Един философски въпрос от един много обичан български филм. А сега на къде? Ще задам на Асен Блатечки. Ще го включим сега в предаването ни, за да видим като актьор, който също е затворен и стои от дълго време вкъщи. Какво мисля? Асене, здравей, добро утро. Здрасти. Започвам направо с това. Отива си тази изолация. А сега на къде за актьорите? Ами актьорите сега започват да се подготвят за представление. Започват да репетират, да мислят нови спектакли, да пригаждат стари спектакли за открити сцени и да чакаме да разрешат да си играе театър.
Нещо говорите ли си с колегите? Кога мислите, че ще е това време, защото на много места по света са различните периоди за масовите мероприятия на закрито и някои казват, че до края на годината няма да се случат, дано при нас да не е така? Ми, говорим си, но от нас нищо не зависи. Аз, малко ми е странно, не разбирам защо в кино могат да влязат хора в театър. Не могат, наистина не разбирам. Да, то аргумент, че на сцената има живи артисти, а там има екран, ми струва доста глупав, защото артистите и на открита сцена пак ще бъдат заедно. Да, прав си, пак ще бъдат без маски. По някакъв начин за това се прави. Да, така да. Че наистина ми струва глупаво и недомислено. Някакси, след като се допускат прожекции в кина, според мен е логично с същите правила да се допускат и в театър. Май виждаме зимата на нашето недоволство. Добре, в момента гледаме... Друг въпрос е, че ако сега се разреши да се играе в театрите, според мен спектакли ще започнат да играят след около месец, защото те спектакли ще трябва да се възстановяват, ще трябва да се рекламират. И да се адаптират си... Да, имаш предвид в театрите, защото за откритите сцени също ще отнеме време. Те трябва да се адаптират по някакъв начин за тези пространства. Публиката там също пък трябва да е на разстояние. Аз даже не знам, освен за актьорите да си имат сцена, да се чувстват добре, да играят. Не виждам много финансовия смисъл на това нещо, защото зрителите трябва да са на голямо разстояние, откритите сцени, въобще не знам как ще се случи това. Аз даже не говоря за финансовата страна, говоря чисто организационно, че ако сега се разреши, и как се разреши вчера, да си играе на открити сцени, от тук, докато се завърти машината и докато се напълнят тия сцени, това изисква технологично време. Нали, пак казвам, хората трябва да разберат, че ще си играе нещо, трябва да разберат кога си играе, трябва да отидат да си купят билети за това представление. Да не говорим, че трябва да си подписват договори с тия открити сцени, такива пространства, които също още нямат правила, те трябва да вземат решение. Това, че на нас не се позволява 30% от местата да бъдат взети за нас, означава, че би трябвало и наймите на тези цени да са на 30%, защото те са доста по-скъпи от закритите театри. Това също са неща, които трябва да се оговорят. Да. Знаеш, доста са сложни нещата. Смисъл не е никак просто това, че сте казали, може да играете, изобщо означава, че днес ще започне да играем. Обиждалите финансовата подкрепа, която се отпуска за актьорите у нас, защото Криси точно към теб ще се обърна. Ти цитира онзи ден, мисля, че цитирахме точно различни места. Че в Гърция отпускат 100 милиона евро, докато при нас 5 милиона и аз исках да попитам. Да, Лева, да попитам Асен, дали е ясно как ще се използват тези пари? Дали ще се кандидатства с проекти? Имате ли някаква яснота тези 5 милиона, които влизат в фонд култура? Къде, вие как ще се възползвате от тях? Аз лично яснота нямам. Аз знам колкото и вие знаете. Това, което чух от министър Гурбанов този ден, че ще има такива проекти. Чух и нещо хубаво между другото, от това, което каза той. Някакси за първи път частните театри, пространства и трупи някакси ще имат финансова подкрепа от Министерство на културата, което до сега мисля, че го нямаше. Даже чух, че ще има някакви пари за хората да могат и да репетират. Получават пари, докато репетират, което логично. Е добра стъпка. Да. За някое представление с твое участие, говори ли се да се играе на открито, да се адаптира за такава сцена? Да, за всички. Опитваме се да измислим вариант да работим, защото някакси всички хора около мен, или поне по-голямата част от хората около мен, са свободни артисти. И това са единствените приходи, на които те разчитат да могат да се грижат за семействата си. Да. Някакси ние не влизаме в нито една от тези категории, освен с този кредит, който отпускат.
бюджетите по 1500. И така да опитваме се да измислим вариант да започнем да играем. Гледахме те поне в Ягодова луна с нощи, така че радваме ти се, има къде, имаше къде да ти се радваме. Надявам се скоро да ти се радваме и на сцена. Скоро си говорихме с Диляна, знам как минава карантината ви. Поздрави и на детето, и на нея в къщи. Благодаря, да сте здрави и скоро да си на сцена, Асена. Благодаря ти. Благодаря. Чао. Чао. Тия 30% са ми изключително странни. Ще ви кажа защо. Дали някой следи, да речем, дали един рейс от градския транспорт е пълен на 30%? Дали разстоянието в това затворено място, наречено кабина на рейс вътре, не е по същия начин, както едно затворено помещение като театър? И хората, които са един до друг в градския транспорт, трябва ли да се... това да е някаква презумпция, които те да са по-малко застрашени, отколкото хората, които отидат в театър? Не знам, Юли, това не е само в България за запълване на определен капацитет. Да, има го, например, и в Гърция. Там са не 30, а 40%. Но аз по-скоро си мисля за другото. Защото наистина трябва да се... трябва да се подпомогне така творческата дейност. И сега като се говори за тези пари, ще се дават тук, ще се дават там, аз никъде не разбрах да има яснота. Казвате, ще се подпомага, чухме, че се подпомага частни театри. Може би първа нещо ще се решава. Обещава се нещо и то докато се задейства и влезе в така в живота. Може би Христо Мунтавчиев трябва да включим в разговора ни, за да видим какво ще каже той и какво знаеш. Ние си говорихме с Илиян в гримьорната. Брат ми се върна от Русия и си е в карантина. Си е вкъщи в карантина. Но Илиян ми каза, добре, представи си, ако брат ти живееше с тебе и семейството ти. Да. И си е вкъщи и е в карантина, което означава, че аз... Може да е така, трябва да, някак аз... се карантинира май на място. Ако няма където... къде да... Да, и това е странното, защото на брат му, Пламен Страхотен, за 5 дни 3 пъти идват да го проверят полицаи, което е правилно. Да, така. Обаче, ако той живееше с Юлия, не живееше сам, той бива проверяван в рамките на 14 дни. Юли живее с него дали на 20, на 200 или на 2000 квадрата се тая, но Юли може да излиза. Да. Нали, което е странно. Но когато говорим за разпускането на мерките, тъй като днес е така дълго очаквания 13 май, който бленувахме последните 2 месеца, аз наистина имам известни притеснения относно механизмите за въвеждане на извънредно положение в случай, че има отново нужда. Нали, вчера имаше сериозни дебати, но пък нещото, което така мога да кажа, че намирам за изключително смислено и ценно, е това, че най-накрая ДДС-то върху книгите дойде на масата и има изгледи тази битка, която водихме последните... Беше от януари, ама май няма и да е от януари, по-рано евентуално ще се случи. Да, и това беше основна кауза, когато правех мобилната книжарница Думи на четири гуми, тъй като ДДС-то върху книгите в България е толкова, колкото върху всички останали стоки, едно от най-високите в Европейския съюз. Аз затова всеки един град, в който отивах, символично подарявах 20% от продадените книги на... Това наистина заслужава така похвала, дано да се приеме. То се отнася обаче не само за книгите, за хотели и ресторанти, и там вече има един изключително... изключително голям дебат. Сега те първа смисъл. Предложено е да стане 9%. Да. И много финансисти възприемат това като спорно, но за книгите съм категорично за похвала да направят и за вестница. Имаше, да, това е може би първо отстъпване на така властта относно искания на различни браншове за намаляване на ДДС, защото около 42% от приходите на държавата идват именно от този данък. Но за книгите това е абсолютно ключово важно, жизнено важно. Тъй като давахте за пример Гърция, само да ви кажа, че там го направиха преди няколко месеца това с ДДС-то, така че точно така, да. То не само в Гърция, в много страни е направено. Да, така че мисля, че това е най-редното нещо, което може да случи на този етап. Има европейски държави, в които няма ДДС върху книгите, но...